Здравейте, дами и господа! Това е моето първо видео с разпаковане на стоки. В случая говорим за... как ще стане така? Да, здравейте. В случая говорим за лаптопът Lenovo E550. Да видим сега какво има в кутията. Вече съм я отворил. Тук имаме зелена пластмаса. Махаме я. Вътре, както може би не виждате, тъй като светлината е кофти. Сега така. Тук имаме батерия. Стандартно. Светло малка батерия. Интересно. Може би просто ги правят по хубавите дни. Продължаваме с адаптери, зарядни работи. Така. И книжка. По-скоро няколко книжки. За съжаление ще е Windows 8.1, че нямам прекалено много избор. Само се надявам да не е натъпкан с много bloatware, както се вика. И сега, в момента на истината. Може би ще им трябва две ръце за това. Секунда. Да. Тева, майкъл. Окей. Всичко окей. Време е за да видим как изглежда това кученце. Да се попе. Това не стана на български, няма значение. Има някаква странна лепенка. Трябва да признаем. Опаковането е маса не да е по-добро от това на Dell. Да видим как се вижда така. Нямаме много избор. Трябва да махнем това. Така. Да. Това е просто произведение на лаптопното изкуство. ThinkPad, вау, трябва да призна, изглежда поносимо добре. Отвътре невероятно. Трябва да пробваме клавиатурата. Да, невероятен. Както виждате, имаме голям ляв shift. Имаме зърно. Как се работи с поклетото зърно? Трябва да разбера. Имаме Intel i5 и остава да разбера каква е видеокартата. Това ще е доста интересно. Добре, както виждате, разопаковахме всичко. Това е лаптопа. Може да го видите така. Или по-скоро. Дори не е прекалено тежък, изумително. Ето така. И това е за сега. Ще се върна към вас после. Довиждане, драги зрители.